Така че диплома ще му бъде предадена на София. Втората диплома се присъжда на Нешка Караджинска за филма «Заложна къща». Прекрасна е, но за съжаление няма никаква стойност. Награда в София. Наградата за дебют. Наградата за дебют се присъжда на филма Love Net, лицето на режисьор Илиан Ковалев. За изящното съществен филмов разказ за приоритета на човешката емоция над съвършенството на технологията. Наградата ще получи Георги Димитров, продуцент, ще я връчи оператор Цвета Ганева. От името на режисьора и от своя име благодаря на фестивала, на журито, на всички, които оцениха този филм и работата на Илиан. И също да благодарим, искаме да благодарим на всички, които допринесоха за създаването му, на филмовия център, за съдействието в най-трудните времена на новото време. И така, радвам се, че публиката много го хареса. И пожелавам това и на всички други филми. И аз от своя страна искам да благодаря на създателите на LoveNet за това, че направиха този филм едно от събитията, които връщат вярата на зрителите в българското кино. И над 200 000 души са го гледали до сега. В фестивала, впрочем, има от 12 конкурсни филма, 9 дебюта. Това е изключително обнадеждаващо за бъдещето на българското кино. Награда за най-добър актьор се връчва на Филип Аврамов за ролите на филмите номер 1 и Кефир. Той ще взема наградата. Прави чудесна роля и в двата филма. Наградата за най-добра актриса се присъжда на Лилия Маравиля за ролята и във филма Лъхне. Получава Лилия Маравиля. Продолжение следует...
особено се вълнувам, защото не съм дебютантка, но получавам за първи път награда. Благодаря на журито. За мен това е много висока оценка и искам да благодаря на всички хора, които ми казаха много топли думи за моята работа. За мен това е много важно. Искам да благодаря на сценаристката Нели Димитрова, която работила моята линия. Благодаря, Нели. Разбира се, да благодаря на режисьора Илиян Джевелеков, който избра мен за тази роля, а на българското кино пожелавам слънце и попътен вятър. Наградата за операторско майсторство се присъжда на Юлиана Танасов за филма «Островът». Наградата за най-добър сценарий се дава на Нели Димитрова, Матрей Константинов и Илиян Джевелеков за филма «Лъкмет». Здравейте, благодаря на държавата жури, благодарна съм, колегите сценаристи и режисьори също. Първо аз лично искам да благодаря на професор Семерджиев, ректор на Националната филмова академия, който преди 10, даже повече години имаше смелостта да учреди специалност драматургия и тази специалност е страхотна, защото готви много талантливи млади сценаристи. Тук има колеги, те знаят, не говоря само, той ме е научил на всичко, което съм направила и правя, продължавам да правя. Обаче просто ви предупреждавам, че идва такова поколение талантливи млади сценаристи, което ви, колеги режисьори, трябва да използвате. Използвате. Също така, аз отлично искам да благодаря на семейството си. И искам да благодаря и на Илиян Джевелеков и на Матей Константинов, които просто ми повярваха и ме поканиха да работя с тях. Беше страхотно удоволствие. А от тяхно име благодаря на всички зрители, че харесват нашия филм наистина. Той е показателно, резултатите са показателни. И също така благодаря на всеки един човек, който по някакъв начин е имал потребност да си направи профил в сайт за запознанство или в вид социална мрежа. Защото ние оттам почерпихме материал и направихме нашия филм. Благодаря ви. След сценария идва ред на наградата за най-добър режисьор. Тя се присъжда на Константин Божанов за филма «Аве». Героинята на Аве трябваше да получи тази награда, тя би казала следното нещо. След толкова дълго време, което прекарах работейки за майка Тереза в Индия, просто нямаше начин, трябваше да ми даде тази награда. Ако Камен, героят на Аве, трябваше да получи тази награда, той би казал, направо ни ограбиха. Ако Константин Божанов
режисьора на този филм, а той получава наградата, така че говоря от първо лице, бих казал, много благодаря за наградата, както и за подкрепата на фестивал НФСА и Българска телевизия, които направиха този филм възможен. Благодаря ви. Каня на сцената господин Коста Базитов, който ще връчи специалната награда на град Варна на филма Кецове, режисьор Иван Владимиров и Валерия Владимиров. Всички, които са в залата, на всички, които са присъствали в залите в тези дни. Искам да кажем уважаемото жури, че не само талантливи сценаристи има, а и младо поколение в българското кино и вие ще бъдете много затруднени, за да преценявате качеството на филмите. Пожелавам го най-искрено на всички кинотворци и кинозрители. Благодаря на община Варна за съдействието през цялото време преди и по време на фестивала. Надявам се това сътрудничество да продължи в следващите години. Този букет е вече наистина за вас, и това защото Варна ще осъществява тези отворени врати към всички, които имат чувства към града ни, а града ни връща със същите чувства към тях. Така стигнахме до най-големите награди. Голямата награда Златна роза за най-добър късометражен филм се присъжда на филма Демони, режисьор Александър Кино. За много сигурно на изображение и по-точно подивна филмова експресия. Поставят Александър Кино, режисьор, Асен Кокушев, актьор и Георги Райков, оператор. Дами се оставя. На всички. Радвам се, че си тук тази вечер. Благодаря и на журито за тази награда и за бъдеще ще се опитам да продължа да оправдавам вашето доверие. Филмът Демони е мой режисьорски дебют, иначе съм завършил филм в телевизионен монтаж. Това е първата награда, която печели този филм и много се радвам, че печеля на български кинофестивал. Надявам се да не е последно. Колкото и банално да звучи, кино в България се прави с приятели. Двама от тях на сцената до мен. Оператора на филма Георги Райков. Актьора на филма Асен Кокушев. За всички останали приятели, вълнувам се, ще сбъркам някои, но те са изписани в финалните надписи.
които помагаха и участваха преди, по време и след заснемането на филма. Искам да им кажа: пичове! Благодаря ви много! Без вас нямаше да съм тук сега. Това е. Чао и до нови срещи. Голямата награда Златна рожда за най-добър пълнометражен филм се присъжда на филма Номер 1, режисьор Атанас Костовски. За кинематографично отстояното послание, за нарушителното стихиено насилие, което не решава, а задълбочава проблемите за чувствителност и художествена наблюдателност, към оформящите се у нас духовни гитари. Получават Пламен Йорданов. Само че бил мясо, правилите се Дайте нас Христос. Връчва професор Боян Вилчев. Уважаема публика, изкуството не е тур за овации. Изкуството е една писта, по която гледаш и за съжаление, и за радост, много често лентата бяга финалната по-бързо от тебе. Настига и те пак. Добър вечер на всички. Искам да благодаря, разбира се, на журито за доверието, което ми оказаха. На Българската национална телевизия за смелостта да застане за този проект, защото той е горещ картоф и не се страхуват хората там да оставят филма такъв, какъвто трябва да бъде. Националният филмов център също, които също оказаха подкрепа и без тази подкрепа филма също нямаше да стане. Има много хора, на които искам да благодаря, но няма да ви отричавам с това. Има преди няколко години един любим мой певец, Ник Кейв, отказа да приеме награда на MTV. Като каза, че изкуството не е бягане на 100 метра. Ние не сме Юсейн Болт, Майкъл Грин и всъщност всеки от тези хора тук е дал нещо на вас и е оставил нещо тук. И аз смятам, че наравно заслужавам тази награда с колегите от Лавнет, от Аве и така нататък. Наистина имаше страхотни български филми и считам, че много филми заслужават тази награда. И ще направя нещо лудо сега да ви кажа, защото най-тъжното място, където човек може да живее, пантеона на собствената си суета, искам просто да оставя тази статуетка на някой от вас. Следващата ми награда ще е първа. Благодаря на младия режисьор Атанас Христосков и за тази изненада. Преди да обявя фестивала за закрит, да ви напомня, че след малко започва прожекция на двата наградени филма. На двата наградени с големите награди Златна роза филми. Още веднъж да благодаря за труда, който положи нашето жури. Благодаря ви. Да благодаря и на Българска национална телевизия, която пропуснах началото, за съдействието при провеждането на този фестивал и за цялата подкрепа, която е оказвала и ще оказва на българското кино. Обявявам 30-я фестивал на български игрален филм «Златна роза» за закрит. До 31-я.